Господин Иванов, тук от вчера сте в региона. Каква беше целта на посещението ви и беше ли ползотворно самото посещение? Смятам, че беше ползотворно. Имах среща с кмета на Бургас. Говорихме за инфраструктурата, как трябва да помогнем в община Бургас. Да награда днес отбора на Септември, който утре трябва да влезе на втора и да пожела успех на участие. Виждаме, че в Несебър така доста сериозна инфраструктура се изгражда. Вашата оценка като президент на Българския футболен съюз и ще продължи ли съюза да помага централата? Съюза, да, ще продължи да помага. Това, което виждам, преди години съм бил тук, преди 2-3 години, обновено е всичко. Смятам, че всички клубове трябва да се грижат за инфраструктурата си и да развиват по този начин интереса и футбола, и изобщо детско и ниски футбол в региона. Без материална база много трудно може да се изградат футболисти на ниво, което всички искат. Първенството започна. Как очаквате да се развие? Ще има ли 14-та поредна титла за хегемона Лудогорец? Разбира се, много е рано още да се говори, но все пак на база на това, което виждаме в основните конкуренти. Титла ще спечели този, който си заслужи. Но ако трябва да гледаме генерално, да, Лудогорец има предимство. Все пак има отбор изграден от 3-4 години, докато Левски и ЦСКА в момента търсят така футболистите, окомплектуват си съставите. Но пък нищо не се знае в футбол и ще гледаме с интерес как ще се разви първенството. А докъде смятате, че стигнат българските представители в евротурнирите? Аз пожелавам на всички успех. Радвам се за Ботев. Лудогорец продължиха, така че сега предстоят и на Черно море, и на ЦСКА 48 предстоят мачове. Пожелавам ви успех и колкото повече отбори продължават напред, толкова по-българския футбол дига нивото си. Бих искал да го питам и за телевизионните права, които така доста често се коментира, че са на по-занижена стойност. Има ли възможност да се вдигнат като заплащане на самите клубове? Водим разговори, има подписан договор. Всички знаете, че когато има подписан договор е много трудно да се развали. Но водим преговори, надявам се така да стигнем до някакъв консенсус с телевизията. Националният отбор, само последния въпрос. Националният отбор ще отлепи ли дъното най-после? Надявам се. За сега положителна нагласа има. Успех!